Здравейте от мен. Казвам се Цветелина Димитрова. В началото бих искала да благодаря лично от мое име и от името на ЕСРИ България, на Съюза на геодезистите и земеустроителите, за поканата да участваме в юбилейното издание на Международния симпозиум. Също така искам да благодаря и за възможността да представя ключови решения и продукти на световния пионер и лидер в областта на географските информационни системи ЕСРИ. В днешната презентация ще акцентирам върху някои решения на ЕСРИ, които намират широко приложение в областта на геодезията. Всички ще се съгласим, че нашият свят е изправен пред все повече предизвикателства. През последните години посоката на развитие е насочена към все по-нарастващо сътрудничество между двете дисциплини – геодезия и ГИС, с тенденция за все по-голяма интеграция в близко бъдеще. Това се дължи на общия интерес към географските информационни системи на специалисти от различни области на геодезията – кадастър, картография, транспорт, градоустройство, планиране и други. Всички те са изправени пред решаването на все по-мащабни и все по-големи предизвикателства от съвременния свят. За всички нас, като експерти, е важно да разбираме добре за обикалящата ни среда, от друга страна да взимаме информирани решения и устойчиви във времето и не на последно място да можем свободно да обменяме информация, независимо от нейния формат, за да работим ефективно заедно за решаване на тези глобални предизвикателства. Тези предизвикателства, разбира се, не са никак малко. В ерата на дигиталната трансформация и неограничени възможности ГИС е онзи мощен технологичен инструмент, който ни помага да разбираме и управляваме информацията за нашия свят. На практика той е фундаментален език, който е ценен и полезен за специалистите в сферата на пространствените технологии и в частност естествено геодезията, чрез който извличаме съдържание и контекст от данните, с които работим. На практика геодезията и ГИС работят с пространствени и геореферирани данни. По тази причина географската информационна система и нейната база данни са естествената среда, в която тези данни се съхраняват, обработват, анализират и интегрират по най-добър начин в един общ комплексен пространствен контекст. Имайки предвид това, нека ви представя възможностите на последната версия на ЕСРИ ГИС платформата, която мога да кажа, че е пусната буквално преди месец. ArcGIS идва с много нови специализирани решения, включително такива за геодезически нужди, които отключват пълния потенциал на вашите данни, независимо от техния източник. Както всички знаем, ArcGIS е цялостна геопространствена платформа. Тя е отворена, гъвкава, ориентирана е към услугите, подпомага отделните потребители, включително тези в областта на геодезията, подпомага техните екипи и всички организации. ArcGIS организира и управлява всички аспекти от географското знание, данни, карти, приложения, модели, както и хората и техните организации, предоставяйки едно завършено, интегрирано потребителско изживяване. Платформата интегрира всички видове данни, изображения, таблици, неструктурирани, векторни, 3D в реално време и други, създавайки общ език за комуникация между тях и с тях. ArcGIS подпомага и трите фундаментални системи. Тази за познанието, посредством различните видове анализи, тази за свързване, създавайки приложения и карти, и за запис чрез различни транзакции. С други думи, ArcGIS
можем да кажем, че свързва в едно системите, работните процеси и съдържанието. Новата версия на платформата предлага подобрени инструменти за редактиране, по-мощни индустриални модели, utility, летища, пътища, възможност за офлайн работни процеси, като например предварително планиране зони от офлайн картата, също така голяма интеграция с Autodesk. С други думи, цялостно управление на данните. Умното картографиране в помощ на геодезистите. То е факт с новата версия на ArcGIS Online. Единственото, което се налага, е да заредите своите данни в ArcGIS Online и облачният GIS софтуер ще ги разпознае и визуализира автоматично по възможно най-добрия начин. Естествено, като добавим и богатите възможности за пространствени анализи в облака, бързото геокодиране и подобрената администрация, ArcGIS Online се превръща в предпочитана от геодезистите платформа. ArcGIS Pro. Без съмнение, това е най-мощният настолен GIS, превърнал се де-факто в GIS стандарт и ползван от милиони потребители по света, включително и тези, работещи в областта на геодезията. Работата с данни най-общо може да се категоризира в няколко основни групи. Процеси по време на обработка, качествен контрол, редактиране на информацията и смарт картографиране. Съответните инструменти и продукти на Esri са Workflow Manager, Data Reviewer, Parcel Fabric и Esri Production Mapping. ArcGIS Data Reviewer е мощен продукт за осъществяване на качествен контрол на данните, включително и геодезическите. С голям брой интерактивни инструменти, с възможности за предефинирани валидации, базирани на определени правила и, разбира се, с възможност за проследяване на грешките. Parcel Fabric е създаден и проектиран изцяло за нуждите на кадастъра, с голям набор от инструменти за управление на имотната структура, например вертикално изравняване между типовете парцели, поддържане на единен информационен модел, поддържане на исторически записи и други. Чрез него се подобрява пространствената точност на данните. С ArcGIS създаването, разглеждането, публикуването и споделянето на 3D съдържание е по-бързо и лесно от всякога. Може да създавате 3D сцени с голям пространствен обхват, голяма детайлност и да ги споделяте през веб с други потребители, като по този начин комуникирате комплексната информация нагледно. И всичко това може да става и през мобилните устройства. Основната функция на DroneToMap е интегриране на данни от безпилотни летателни апарати с необходимото оборудване в GIS системата. Посредством тази интеграция може да създавате 2D и 3D картографски продукти и работни процеси. Може бързо да създавате модели с изображения, извлечени от дрона. Продуктът намалява разходите за съхранение, обработка и използване на въздушните изображения и позволява лесно да споделите събраната и анализирана информация. City Engine пък позволява да създавате цялостна картина, интегрираща всички обекти, които се намират под, над и около града, включително тези в и извън сградите, заедно с тяхната топология. Продуктът позволява да създавате за минути модели на сгради, фасади, пътни мрежи и публични пространства от 2D в 3D формат. Той предоставя възможности на работещите в областта на геодезията за импорт на различни типове графични данни, каквито са DVG и DXF, създаване на 3D модели на уличната мрежа и улесненото му моделиране.
3D кадастърът е ново и модерно течение в световен мащаб. ArcScene, освен че е бързо и достъпно приложение, улесняващо последващите процеси, е и атрактивно с възможностите си за визуализиране на подземната собственост. В ерата на дигитализацията и мобилността, ArcGIS предлага ново поколение надеждни GIS приложения, които предоставят на геодезистите и техните екипи в офиса силата да бъдат независими и гъвкави при работа на терен. ArcGIS платформата предлага богати възможности да използвате силата на географското местоположение, за да намалите разходите и оптимизирате работните процеси при извършването на полевите геодезически дейности. Чрез комбинация от мобилни приложения, вие може да постигнете така необходимата оптимизация на ресурсите и да подобрявате вътрешната координация, като сте сигурни, че всеки на терен и в офиса използва правилните данни. Collector for ArcGIS е мобилно приложение за полево събиране и актуализиране на данни от терена директно в базата данни. Той работи с GPS сензорите на устройствата и дава възможност за безпроблемно събиране на данните офлайн при момент на липса на интернет. Позволява създаване и въвеждане в GIS на нови географски обекти, атрибутна информация, изображения и видеа, направени на терен. Приложението е напълно интегрирано с Navigator, Workforce и Operations Dashboard на Esri. Navigator for ArcGIS е мобилно приложение от ново поколение, което може да осигури оптимална навигация на работещите на терен до мястото, което трябва да достигнат, спазвайки поставените срокове. Navigator for ArcGIS предлага опция за предварително създаване на списък от точки за целия работен ден. Приложението позволява гласова навигация и корекция на маршрута офлайн. Също така позволява използване на данни за трафика в реално време. Планирането и добрата подготовка са ключови дейности при управлението на мобилни екипи и извършването на полеви задачи. С Workforce for ArcGIS може да създавате проекти и изпращате задачи директно към теренните екипи, които посредством мобилно приложение да докладват работата по тях и своя статус директно от терена. Това е приложение за цялостно планиране, координиране и диспетчеризиране. Нещо повече, приложението позволява мониторинг в реално време на статуса на теренната работа и екипите директно от офиса. Това беше всичко от днес. Надявам се поне малко да съм допринесла за сближаването на геодезията и географските информационни системи. Пожелавам успех на симпозиума и най-важното, бъдете здрави!